има една закономерност на общинския пазар, че всеки следващ е бил по-добър управител, според мен, отколкото тези преди него. Последните два, в случая с господин Илиев и с господин Замфиров, това бяха и преки мои предложения в качеството ми на кмет на община Монтана. Аз смятам, че на днешния ден е нормално да благодарим на господин Замфиров за многото свършена работа. Искам да направя все пак едно уточнение, което е допуснато като грешка в мотивите. Изтича договора днес, но не е на лице съгласие за напускане на работа, което също е важно за пазара. Нито един от досегашните управители също не е тръгнал по своето собствено желание с прекратяване на договора. Така че искам да се извина за тази неточност на колегите ми тук. Говорим само и единствено за изтичане на срока на договора, този едногодишния, който миналата година по това време вие всички приехте за удължаване с една година. Използвам случая още веднъж, каквото и да кажа в тази част е малко. Надявам се, че пазара ще бъде поставен в добри ръце за неговото движение и развитие нататък. Бурните неща от 90-те години, които се случиха на пазара, останаха далеч в миналото. Една част от вас, които са били в качеството на общински съветници или служители на общината, тогава знаят за какво става дума. Отново казвам, смятам, че това не са малки усилия и не са малко неща, които беха направени в тези години няколко пъти с удължаване на договори преди или след този от една година, за който говоря. Предложенията ми за управител, съгласно наредбата, която е приета от Общинския съвет на Общинския пазар ООД, е за господин Стилиян Христов Каменов, който е общински съветник от община Монтана. Ще си позволя да кажа едни думи, които преди 16 години министъра на образованието, тогава Веселин Методиев, каза по мой адрес, когато трябваше да сменям работата си. След от началник на инспектората и директор, след това с подкрепата на хората от Монтана станах кмет. Тогава Методиев каза, че в мое лице ще загуби един добър министерски служител, когото много уважава, но община Монтана ще спечели един добър кмет. Дали съм такъв, не мога да говоря за себе си. 4-те избора, пряки и мажоритарни, са категорични, но аз мога да кажа днес, че най-вероятно, ако вие го подкрепите, аз ще загубя един интелигентен и коректен и нормален общински съветник, но пък пазара ще спечели един, надявам се, добър управител.